за отбрани хора. Благодаря ви, че споделите това удоволствие на това прекрасно място. И ако нещо миналата година се случи да стоиме под звездите и под дъжда, тази година ще бъдем под дъха на липите и може би малко повече слънце, но след това ще бъдем увлечени от музиката. Благодаря на всички, които подпомагат развитието на този форум. Благодаря на всички старозагорци, които утвърждават Стара Загора като един наистина фестивален град. Благодаря на Фондация Америка за България, госпожо Захариева. Благодаря на Контур Глобал, Даниел Киряков, в лицето на Даниел Киряков, който страшно много помага. Благодаря на старозагорски бизнесмени, които също подкрепят третото издание на Джаз Форум, и най-вече благодарности на Общински съвет град Стара Загора, на кмета на община Стара Загора, това събитие да се случва. На добър час! Много се радвам, че виждам толкова много хора тук. Фондация Америка за България е поела дългосрочен ангажимент за подкрепа на изкуството и културата в страната. Ние се опитваме да направим така, че качествената музика да достигне до всички хора в България и се радвам, че вие откликвате на това. Благодаря на общината, че прегръща този фестивал вече трета поредна година и че помагат на артистите да дадат най-доброто от себе си пред вас. Благодаря ви още веднъж, че сте тук и ви пожелавам приятно слушане. Преди година. Благодаря. Преди година ние с вас се наслаждавахме да е един малко мокър дъждовен джаз. Тази година е слънчев. Без значение какъв е обаче, едно е безспорно, той е адски добър. И аз също благодаря на всички онези, които направиха възможно това, което се случваше, което се случва и което ще се случва. На добър час! Уважаеми дами и господа, добър вечер! Благодаря за възможността Контур Глобал Марица Изток 3 да е сред организациите, които направиха Джаз Форум възможен. Това е уникално изживяване, зад чието случване стоят Община Стара Загора, Венци Благоев и една гвардия от приятели, съмишленици на джаза в Стара Загора и в България. Искам да ви уверя, че нашето участие тук става възможно благодарение на факта, че ние оперираме една от най-надежните и най-ефективната електроцентрала в България. Гордеем се с нашето екологично съответствие, с здравословните и безопасни условия на труд и успехите, които постигаме на изключително конкурентна цена. Искам да приемете нашето участие тук и като своеобразен подарък по случай третата годишна от работа на Контур Глобал в България. Приятно изживяване! Тази част още не е свършила. Миналата година за финал съобщихме, че Стара Загора е един хилядолетен град с много имена, с много метафорични названия. Е хубаво да има все пак някакво своеобразно име, което да отбележи Джаз Форум и неговите 3 великолепни дни. Затова, въпреки че Стара Загора е известен като най-добрия бизнес град в България, финалист е и за най-добър град за живеене, мисля, че и Стара Джазора ще му предлага много добре като фестивално име на града в тези следващите 3 дни. Заповядайте!